Много емоционална, Нели. Няма да плача, дълго, безутешно. Колко хубаво, че от ти нас си тръгна любовта. Няма в съня си все теб да срещам. Без теб не идва края на света. Естествено. Чухме Нели. За нея са аплодисментите. Тони, благодаря. Много са тъжни тия думи, които каза Нели. Много силни думи. Някога Иван посягал ли ти е? Не, никога. Не. Аз понеже съм виждала какво представлява тасманийски дявол в Австралия. Той е много грозно нещо. Между другото не е права. Истината е, че когато той се напиеше, единственият човек, който слушаше, бях аз. И винаги дори негови приятели са ме викали в заведенията, моля ти се, ела, защото трябва да си го прибереш. Никой не слуша. Не, той ставаше и тръгваше след мен и аз му казвам, виж какво, Ваню, броя до 3. 1, 2, 3 да си ставите. Ох, добре, нали, става. Има си, всички знаят, че те с Андрей така имаха бурни години, но... А сега се казва, че... говори се, че е спрял да пие. Верно ли е това? Да, спряла да пие и ако това продължи, ще бъде страхотно. Прекрасно, наистина. Ама защо е спрял? Любовта ли нещо? Нямам представа, не знам. Не знаеш. Знаеш ли за други негови изневери? Не знам. И ти е било леко. Аз не бих могла да простя изневера. Хубаво, че не съм знала, ако е имало, но никога не съм знала. Знаеш ли, Тони, винаги съм си мислила какво човек не би могъл да прости. Да, но в момента, в който отидеш в една църква и се помолиш на Господ да ти прости всякакви неща, правим всякакви дивотини хората в живота си. Няма да имам право да отида аз да помоля и да очаквам Господ да ми прости, аз да не прощавам. Коя съм аз? Много си, виж колко си благородна. Аз съм явно по-сравнива. Извинявай за това, което ще те питам, но ти кога разбра, че жената е Ирина? Мен ми е доста неудобно да задавам тия въпроси, но прекрасно е, че искаш да ги кажеш тия неща и ще ги кажеш и съм сигурна, че повече няма да говориш на тая тема. Да, така аз съм си го обещала това нещо. Да. Освен това интервю, което тук давам, съм дала още едно интервю за едно списание и приключвам окончателно, защото смяхме се с моя приятелка, която ми каза, ти си поставила медиите на диета. Идеално е, защото имаме лоши примери с това препускане от студио в студио и всичко отива... Няма да го правя това нещо. Аз ти казах защо го правя тук. Прекрасно е. Защото наистина смятам, че за да искаш някой да споделя с теб, за да искаш някой да е откровен, трябва да му дадеш същото. Именно, права си. Пак да те върна на въпроса. Кога точно разбра, че Ирина е жената й? Разбрах май месец. Как точно го разбра? Наредих си пъзела, нали ти казвам, те са много неща, те се навързват в един момент и просто разбираш, че тя. Освен това и поведението й почна да става малко по-различно. Да. Вие бяхте ли близки така? В смисъл, ти добре ли я познаваше? Не, никога не сме били поведението, близки. що ми е стало по-различно? Никога не сме близки, защото ние сме много различен тип хора. Тя е по-напорист, аз никога не съм била такава. А тя спря да ти говори или как точно се промени? Някак си се почувствах, че се подръпна. А преди това прегръщахте ли си? Не, никога не сме близки. Абсолютно, виждахме се в неделя на ефирите. Изобщо не сме се виждали. В офис един-два пъти сме се виждали, но преди няколко седмици си спомних нещо. Веднъж в офиса, когато си говорихме така много от жените, които работихме там, си говорихме, че всъщност дали човек може да срещне половинката в живота си. И аз им казах, че аз вярвам в това, че един човек може да живее с друг дълго време. Не за друго, защото имам примера в къщи. Майка ми и баща ми са заедно от 9-ти клас и те продължават да поддържат страхотни отношения, да се обичат, да се подкрепят. И аз съм гледала само това в моето семейство. Само разбирателство, любов и смятах наистина, че можеш да откриеш своята половинка. Няма да забравя, че тя се опитваше да ме обори и в един момент се обърна към мен и ми каза: ще видим тази работа, Вихра. Много сериозно. И като каза за майка ти, нека да я включим за първи път в предаването, за първи път кадри от твоя дом. И преди да я пуснем твоята любима майка, искам да ти кажа, че приличаш на гръцка статуетка. Толкова си хубава. Благодаря ти. Честно. Вече 5 месеца съм без работа, за да бъда тук до Вихра и Ава. Най-напред по месец. Бях се взела неплатен 1 месец, после още един, но виждах, че не са готови да ги оставя.
по никакъв начин. Просто имаха нужда от моето присъствие. Ава по никакъв начин не искаше, когато тя е при Иван или в младост при Саша и Анче, Вихра да е сама. Категорична. Аз трябваше да бъда до майка й. За случилото се научих от Вихра, но твърде късно, според мен. И все още вярвам, че е грешка да послуша Иван, който я помоли, да не ни казва толкова дълго време. Ава също не знаеше. Ава също беше лъгана много време. Няма да забравя тези големи очи, които ме гледаха отсреща и казаха: вие се шегувате. Тати не си е тръгнал от къщи, тати е на работа. И тогава Вихра й обясни: но нали виждаш, че го няма тати? Не, тати помоли да не ти казваме, да изчакаме, да казваме, че е на работа, но тати си тръгна. Това е истината. Тогава тя се разплака, избяга в спалнята. И чухме как нещо тропна силно. Когато отидахме, тя вече плачеше. Много й липсва. Тя много го обича, много й липсва. Също не мога да забравя, понеже заедно спиме и вечерта тя трудно заспива, как в един момент: искам, бабо Стелия, тати и мама да са тук, при мен. Добре, че беше тъмно, защото ме разплака. Ей, това ме събаря. Мъката на детето. С Ава усещам, че имам много специална връзка. Изключително специална връзка. Тя много обича и мен, и дядо си. Даже снощи ми спомена: деди ми е нещо като татко. Ава непрекъснато ме пита, на ден по 2-3 пъти: обичаш ли ме? От как стана това нещо? Тя непрекъснато ме пита дали я обичам. Дали обичам майка й. Това е някаква проверка, което е напълно обяснимо с разделата. В същото време много често ме пита: а обичаш ли тати? И аз като замълча, нали, за секунди, за да си примисля думите все пак. Как ще отговоря на детето, и тя, и пак за да не лъжа, защото не мога да лъжа по никакъв начин, казвам точно така: обичам баща ти, обичам Иван. Тя казва: обичаш ли Иван? Обичам Иван, защото е твой баща. Иван му пожелахме всичко хубаво, да е жив и здрав. Простили сме всичко. Сърцата ни са свободни от омраза, от всичко. Омраза не е имало никога. Иван нищо лошо ни е направил, освен че през тези 9 години и повече, освен че се раздели, нали, с Вихра, но нещата се случват. Нищо лошо към него. Стига детето да е добре. Дълбоко в себе си, в моменти, когато виждах, че Ава страда, може би е имало така нотка на упрек. Когато виждам, че детето страда. През другото време не. Ирина. Усещам много фалш там. Няма истина там. Но това е мое мнение. И това си е нейният избор за живота. От мен е чувала, че децата на Ирина нищо не са виновни. Тя ми се беше оплакала, че малкото момиченцето всъщност е скубило. И аз си обясних: Ава, това е защитна реакция на детето. Когато те види, че ти си там, то се страхува, тъй като губи бащата. Те усещат децата, колкото да са малки. И това е израз на несигурност. Зато и те скуби. Не, че не те харесва. Опасявам се от това защото Ава все пак е малка. И много лесно едно дете може да се подлъжи с някакви и приказки. Тя си е малка. И мисля, че още е рано да живее заедно с тях в този дом. Макар и за дни. Рано е още. Тя нямаше как да не отслабне, нямаше как да не спре да яде. И имаше момент, когато
много трудно стигах до нея. Това ме плашеше. Тя сама пожела да остана и много искаше да й говоря. Казваше, че това я зарежда. Каквото и да значи. На Вихра пожелавам само напред да гледа, назад да не се обръща, да не живее с миналото по никакъв начин и много да обича работата си. Да бъде изключително себе си на работата си. Защото зрителя това вижда. Себе си. Когато си себе си. А когато се преструваш, също се вижда много. Много лесно. И се познава. Прекрасна майка имаш. Освен всичко, вие сте от хората, които страдате, ама с достоинство. Което ти в България не го научихме. Нищо една голяма да част да страдаш с достоинство. Викане, блъскане, истерия и това няма да доведе до нищо. Това ще да те попитам. Хубаво е човек да си научи урока, защото хората, които срещаме в живота ни, които ни поставят на изпитание, това е защото ние трябва да се развиваме. Това е нещо, което на мен ми се случва, за да мога да се развия. Надявам се, съм си научила урока, за да не ми се повтори, защото той ще ми се повтори, ако не съм си го научила. Значи, всъщност да разбирам, че нямало скандали между родителите ти и Иван. Абсолютно между тебе и Иван. Въобще... Не, скандали не е имало никакви. Ние сме нормални хора. Още повече, че свекърва ми е един изключителен човек, който е бил зад мен през цялото време. Ти знаеш колко е прекрасна. Да. Нали, освен майка ми, която е ясно, че и родителите ми, които е ясно, че са зад мен. Саша, моята свекърва, цялото семейство на Иван, които също бяха потресени, защото никой не очаква такова нещо. Всички са били зад мен и са. Чувам се с тях, виждам се дори съвсем скоро с баща му. Си говорих по повод рождения му ден, му се обадих да го поздравя. Нели, приятелката ми, тя сякаш аз в един момент и казвам, Нели, ти го преживяваш по-тежко от мен. Да. И тя, така, защото започнах и аз да пуша покрай теб. Приятелките понякога се вживяват много повече. Добре, а ти очи в очи с Ирина застанали? Така, попитали я нещо? Не вярвам да си го направя, смисъл. Аз не бих могла. Какво? Това е нейният живот. Тя прави избори, както всички ние, така и тя прави избори в живота си. И аз уважавам хората, които правят избори в живота си, но и ако след това могат да съберат и имат смелостта да съберат негативите. И не попита никога защо. Извинявай, ще те прекъсна. Не, няма да я попитам никога защо, защото мен това наистина не ме интересува. Да. Трябва да имаш силата да стоиш зад изборите си и въпреки, че тя отнесе много негативи, когато знаеш, че правиш такова нещо, трябва да си готов в името на любовта, не да страдаш и да недоволстваш за това, че те наричат по определен начин, а да кажеш да, аз обичам и приемам това нещо. Да, а очи в очи срещане. Как те поглежда? Как се гледате? Не може да не се засичали очите? Не сме се засичали. Не, очи в очи не сме се засичали изобщо. Защото когато... Не сте се срещнали? Не, тя си влиза на нейния си сет в студиото, нали, в предаването, което водих преди. Или може би правите всичко възможно да не се срещнете? Явно екипа прави всичко възможно да не се видим. Въпреки, че то не искам да ти кажа, аз мога да погледна всеки един човек в очите, без да се притеснявам. Сигурна съм, аз го чета в твоите очи. А екипа разделили се на отбори. Единият отбор при тебе, другия отбор при тях. Много е особена ситуация. Знаеш ли, винаги съм работила с страхотни професионалисти. И тук също има страхотни професионалисти, операторите, с които работим и в другите предавания. Те си гледат работата, може да имат някакви вътрешни пристрастия, но не ги показват. Най-близките ми хора от екипа, разбира се, имам редактори, с които се познаваме от много години. Ние не работим просто заедно, ние сме изключително близки приятели. Моят редактор тук сега, Жоро Игнатов, който ми е... Не мога да ви опиша колко е близък. Ето, ако някой ден се омъжа, то ще е за него. Но честито род не си има. Жоре, направо идва и готова съм. И другия редактора на съпругите е Калин, който е един човек, който срещнах преди 3 години, но знаеш, че когато видиш някой и го почувстваш много близък до себе си, ние станахме толкова близки. Той не можеше да повярва, той беше също един от хората, които през цялото време беше до мен. Прекрасно е, че имаш такива верни приятели. Драги зрители, ще дадем на Вихра малко почивка, но само след минути ще продължим с въпросите към нея.
Не пропускайте да чуете какво още има да ни каже тя. Здравейте отново след рекламите по TV7. Аз съм Тони Димитрова, а заедно с мен е прекрасната Вихра, която за първи път в българския ефир разкрива всичко за личния си и професионалния си живот. Така, докъде стигна развода ви? Защото разбрах, че сте в развод. Развода започна с фалстарт. В смисъл? Ние му казваме по-бургаски града. Знаеш, града, много яка града беше, защото той ми изпраща някаква молба за развод и не знам какво. Мисля, ето, например, още нещо, което между приятели не може да се случи. Той можеше да ми изпрати един СМС, нали, очаквай, че ще получиш нормално. И аз ще му кажа, да, окей, само ми кажи горе-долу, да съм си вкъщи, нали, защото може и да не съм си вкъщи. Не, просто един куриер дойде, след едно тези години въобще не са съществували. Един куриер дойде и ми го връчи и така. Да, но моят адвокат, имам най-добрият адвокат на света, погледна и ми каза, Вихра, този човек не иска да се развежда с теб. И аз кажем, как така? И той вика, тук пише Вихра Петрова Петрова. Ти не беше ли Вихра Петрова Христова? И му върнах молбата. Да. Съжалявам много, трябва да се... Това са документи, трябва да са грамотни. Да, той не ти знае имената. Ама ти искаш ли да му даваш развод в крайна сметка или не искаш? Да, разбира се. Мисля, че сме цивилизовани хора. Никой не искам да държа до себе си. На сила хубаво не става. А със споразумение ли ще се развият нещата? Зависи от... Или по вина, или... Зависи от това дали той ще се съгласи с някои мои желания и условия, които аз имам за детето. Имаш ли такива условия? Да, имам условия за детето. Детето ми да не ходи в тази къща, където той живее с тази жена, докато детето не порасне достатъчно, за да може да не бъде манипулирано, да може да бъде по-осъзнато, защото тя е на 6 годинки. От какво точно се притесняваш? Какви са ти опасенията? Тази жена е доста манипулативен тип и се страхувам детето ми да не бъде манипулирано. И до кога така? Докато порасне? Най-вероятно няма да успея много дълго време, няма как да избегнат но в крайна сметка, нали, хората казват, първите 7 години са най-важни. Нека да навърши 7. А има ли? Появиха се... Признавам ти, че и аз хвърлям по едно, че и понякога и по 2 очи там, в жълтите вестници, защото съм често и аз така една героиня нещастна там. И така прочетах, че и ти си имаш така джиджи-биджи, му казваме, с един режисьор те спрягат. Нали, той готин така, аз го познавам човека, Милан Кузов. Нещо имаше да ми кажеш. Какво да ти кажа? Аз се познавам с него от много години. Той беше режисьор на Чай, аз съм работила там. Това е човека, който ме е учил на абсолютно всичко, за което страхотно много му благодаря, защото аз не знаех как се държи микрофон, не знаех как се стои пред камера, не знаех как се задава въпрос, как се пише въпрос, нищо не знаех. Той ти е бил учител по телевизия. Той ме хвана и ме научи, разбираш ли, на всичко. С часове сме стояли и сме говорили, защото той знае аз колко си обичам работата. И действително, през всичките тези години аз съм много щастлива, че съм имала, че той ми даде тази база и този опит, защото наистина някой трябва да те научи. Ти се учиш в движение, но пък ако някой ти каже някои неща... Разбира се, винаги има Ние сме изключително близки приятели и той, мога да кажа, че така, бил ми опора в трудни моменти. Прекрасно. Така, като свърши всичкото това лошото, то вече е към финал. Какво хубаво искаш да ти се случи? Защото от тук нататък ще говорим само хубави неща. Аз това, което исках... Знаеш, и много исках да ми се случи нещо такова, каквото ми се случва сега, за което искам да благодаря на продуцентите ми от No Frame Media, защото аз наистина исках да мина на друг етап в развитието, в професионалното си развитие. Да, до този момент водих предаване, което има много водещи. Знам, че по-лесно е да водиш сам, между другото, отколкото да имаш ко-водещ, защото ние много трудно се обираме. Понякога. И искаш, за да разделиш, това е като в личния живот, за да разделиш пространството си с другия, трябва да бъдеш до някаква степен толерантен. Малко хора могат да бъдат такива. Аз съм благодарна на Майя, че Майя наистина страхотно ми партнираше, както и Даниела, но с Даниела се познавах по-добре. Да, това означава ли, че от утре още зрителите могат вече да споделят с теб? Всичко. Всички зрители, всичко могат да споделят. Ще им бъда много благодарна, ако го правят. И на всички зрители искам да кажа, че смятам, че ще се получи едно много добро шоу.
Ти имаш страхотни очи, ама тук не цитирам Стефан Данаилов, а наистина очите ти са като едни слънчеви прозорци. Благодаря. И аз още от сега ти вярвам. Благодаря. И понеже наистина дойдох тук с мисълта, че ще ми бъде трудно да те изслушам, ще ми бъде мъчно, защото и аз съм жив човек, като тебе, и по пътя много се готвех. И имам един много любим автор, който аз ще намеря тия книги, ще ти ги донеса. Той се казва Лари Уингет. Има едни прекрасни книги. Четах много бързо по пътя, стигнаха ми тия часове и избрах есенцията от това, което много искам. Така съм си го записала на моето тефтерче, искам да ти го подаря, ама да го следваш. Добре. Най-добрата ръка за помощ, която някога ще получиш, се намира в края на китката ти. Така. Права си. Много е красиво. Много ти благодаря. Наистина страхотно ти благодаря и се радвам, че ти си човека, който... Аз ти благодаря. Ме интервюира. Знаеш ли какво, Да Тони? не се наложи да дигам булката. Смятам, че крайно време... Аз дойдох да си разкажа историята. Ела, мила моя, ела. Дойдох да си разкажа историята, обаче ми се струва, че... Не ти е удобна ли? Не само, че не ми е удобно, не мисля, че е крайно време да сваля. Да ти кажа честно, и аз те я мисля. Къде ми е цип? Света изповед да ти кажа. Сега ще се влишаш ли? Трябва да оставя миналото, нали? Как да го оставя? Какво ще стане тук? Вие няма да гледате, защото аз не знам какво ще стане. Операторите да ме гледат много. Ма ти верно ли? Аз така не мога да направя. Скъпи зрители, срещата ни е към края си. Сигурна съм, че и вие като мен сте се развълнували и докоснали до отличната изповед на Вихра. За мен беше удоволствие да бъда водеща на любимото ви предаване, но е време официално да предам щафетата на Вихра и да оставя сама да ви докажа, че ще бъде най-добрата и любима водеща на любимото ви ток-шоу по TV7. Точно така. От утре в 16:30 ще можете да гледате новото споделено с Вихра. От мен хубав следобед и чао! Благодаря ви! Благодаря.